Здравейте, зрители на SKCLAN TV, аз съм Black Knight, а това е нова част от кампанията на играта Star Wars Republic Commando. Съм обграден от гущерчета. Така, трябва да взривя вратата и напредвам. How could they have done this much damage so quickly? The defensive turrets are active. At least they're on our side for now. If the lizards know how to slice the control console, this could fall apart in a hurry. Не трябва да им дам да стигна до конзолата. Уф. Добре. Oh, one of the deluxe models. Come to save us with your superior training. This deluxe model is the only thing standing between you and a bloody death. So you'd best be showing some respect. Hold the line. Kill any lizards you see. I'm gonna get to the bottom of this. Will do, sir. Да, ще ж да е хубаво да им помогнат малко, ама... Нищо. Excellent work, trooper. Keep this area secure. It's too bad only commandos get back to processing implants. I could use the help. Опа, в гущер. И се на път да свърша амунициите, което не е никак добре. Те ще регистрирам отново с пистолета. Така... А, гущерчета. Справедно са състояние да бягат. Не знам защо се радва моя. О, проклетите. Притурдия. И не ме ми свети в очите, обаче на тях им пречи повече. Така. А, тези са неутрални. I'll bet I can use them to cover my back. Да, това е добра идея. Предполагам, че това е конзолката за тях. Ще е полезно да си пасе гърба с нещо най-после. Come on, you fat ugly VFX. Come and get me. Да. Вземете си една гранатка. It's working. Barely. И трябва да изпечели малко време тази граната, за да успея да хакна конзолката и време да убия малко гущерчета. Така, видимо няма никой, само дето не мога да продължа, защо ли? Хм, да не бъгна играта, а не, гущер. Все още не мога, още един гущер, даже двама. Deltas, if you can read me, I'm headed for the rendezvous point. Deltas. Добре. Сега вече се оправи. О, още един. Трябва да се раздвижа малко, тъй като направо ме напъплиха от всякъде. Бум! Упал дори. Този не беше много щастлив.
в гуща. Сега пък зад мен. А, граната! Така. Така ще сложа този експлозив. И ще си направя път. IEDs, improvised explosive devices. Не ме оцели. More of those scavs. I hate those bloody droids. Ка. О, муници. Това е добре. Ще му табезирам вредието. Така. Много съм сам. Съсада. Я ще стане на гранатка. Айде да ви светвам очичките. Този явно не го хвана. Така. Умри. Няма път. Чудно само насам. Ах, той се измъкна. Добре. Ще влезна по тихия начин. Be advised. The Trandos are lying in wait. Watch for ambushes. Looks like they're slavers. Така. И... един гущер и един робот. Голяма засада. Оу! Айде да ви е светло. Клета мина. Трябва да я деактивирам. Така. Време се справя с гущера. Да, бе. Още една барикада. Направо се оляха. Ядем какво има нас. О, дупка. И лазерен меч. Тук обаче тази част ще приключи, аз да ви харесва и очаквам следващата.